Бензиностанцията по булевард Христо Ботев граничи с общинска земя, която по всички законови разпоредби фигурира като път и то двупосочен. От години непосредствено до шесте бензиноколони ежеминутно профучават автомобили. Едните идват от булеварда, другите от квартал Чародейка и се засичат точно на завоя на бензиностанцията. Ако имат късмет, се разминават на косъм от челния сблъсък. Ако нямат... Свират се тук постоянно на завоя. Това е. Тия, които идват отдолу, никога не спазвате този знак стоп за тия, които влизат, за да минате тук надолу. Не спират директно от тук надолу. И тук постоянно се е така. Красимир Стоянов е шофьор на камион от 32 години. Казва, че такъв абсурд до сега не е виждал. Без коментар. Още не. Тук се създава едно задръстване, тръгва срещу движението нагоре и става една обърквация и предпоставка за катастрофа. Така са го измислили. В недоумение е и автомобилният инструктор Илия Върбанов. Не е нормално. Значи, не може от една бензиностанция да минат и зареждащи, и други. Зареждат автомобили, пречим. Ние пречим на тях и те пречат на нас. Стават ли задръствания? Ами по някой път да, когато има от другата страна още коли, дет си помпят гумите. В района има над 10 шивашки и мебелни фирми. До бензиностанцията е разположена и една от най-големите детски градини в града. Хаосът в движението става още по-голям сутрин и вечер, когато родителите водят и прибират децата си, оплакват се служителите на бензиностанцията. Задръстванията са обичайна гледка, катастрофите също. Преди 3 месеца кола помела двама души, докато помпали гумите на автомобила си. Служителите на бензиностанцията постоянно са на щрек, докато зареждат превозните средства, да не би някоя кола да ги блъсне и тях. Даже един ден бяха обърнали тук и знаците, така напреки, като идват отгоре, отгоре човека спира да мине, защото то си да стояш. И почнаха да се чуят кой на къде да вари, отзад свирят. На бензиностанцията спират пък и да си помпят гумите, задръстват движението и ще не ще тръгва нагоре срещу движението. Недоволни от хаоса, шофьори, както и жители на квартала, са направили подписка за опасния път, който против всякаква логика минава през бензиностанцията. В нея те настояват за спешна промяна на движението в района, преди да се стигне до фатален инцидент. Подписката ще бъде внесена в община Русе и КАТ. Мисля, че организаторите на движението, по-скоро от общината, би трябвало да се вършат работа. БНТ 2 подаде сигнал в община Русе за абсурдната ситуация. Проблема ще бъде разгледан през март от експертите в Комисията по транспорт.